Задържаха служител на МВР за нелегален трафик на мигранти. Как държавата да се справи с проблема? Питаме евродепутатът от ВМРО Ангел Джамбаски. Добър вечер, добре дошли за много години. Добър вечер, добре заварили за много години. Да си пожелаем Джамбаски здраве и благоденствие на всички българи. Дано да се случи всичко това и да се справим с този проблем, който ви не решаваме, само констатираме. Този проблем беше решен, когато ВМРО беше част от управлението. В разговора с вас, в предварителния ни разговор, ние си спомнихме, обсъдихме как по това време с Обединените сили на гранична полиция, ще да кажа гранични войски, гранична полиция и на Министерството на отбраната, когато министър беше Красимир Каракачанов, бяха командировани с негова заповед специални сили, на които това им е работата, и те прикриваха плътно тази полоса. Сега не се случва това нещо по много причини. Първо, последното редовно правителство, изключително нелепо, робуваше на брюкселската ляво-либерална мантра. Всички са добре дошли. И второ, под тях се размърдаха всички мишоци, всички корумпирани типове. С вас сме си говорили Но дори това тук. Това е бизнес за милиарди, да, господин Джамбаски. Точно така. Отгоре имате една надстройка на някакви, които казват, ето елате тук, бедни младежи, потиснати, а отдолу имате тези, които движат действително бизнес за милиарди. В предишното ми гостуване при вас, мисля, че отново зачеквахме тази тема. И си говорихме за това как няма осъдени началници в МВР. Нали не се лъжим, че този 23-годишен клетник, който някой този човек го е назначил на работа в МВР. Аз съм убеден, че ако трябва да се върне на проверката и на тестовете, подобен човек с подобен морал не може да ги издържи. Човек, който е готов за 400 лева, по неговите думи. Каза, че не е за първи път нещо, да, което също трябва да отбележим. А значи този човек има такъв морал и такива ценности, че той не би могъл да издържи критериите, тестовете за пригодност към службата на МВР. Това означава първо, че там контролът е занижен, и второ, нека не се лъжем, не е въпросът в такива като него. Но между другото, на тези като него трябва да се покаже ясно, че не трябва така да правят. И освен присъди, не уволняване, би трябвало да се помисли към това да им бъдат отнемани внесените от тях здравни пенсионни осигуровки. Да бъдат лишавани от тях. Така че да се замислят, струва ли 400 лева да загуби всичко, което е работил до сега. Макар че той на 23 години, кой знае колко не е работил. Колко такива има като него, господин Джамбаски? Най-вероятно има много. Защото след с вас си говорихме за етажите и точно така. Надали става въпрос само за категорично такива служители? Да, това е пореден такъв случай на служители от системата. Категорично не може да бъде така. Права сте напълно и говорихме с вас. А тук пирамидата догоре е прогнила и заразена, и там трябва да се работи. Какво трябва да се промени, когато става въпрос за оградата? Ето, специалните сили ги няма. Това са различни неща. Еми, хубаво, обаче те минават, това, нали? Тези мигранти да по някакъв начин. С оградата, която пак беше построена по наше време, и всякакви клоуни палячовци хихикаха и се смеха и обясняха как не е нужно това. Ма да се сега случи. Някой казва, че вие сте виновни заради това, да, че съоръжението изглежда по този начин. А те какво построиха? Къщичка за птици. Сковали ли са, да цитирам един известен общественик, български футболен деятел? Една къщичка за птички не са сковали, така му ли да боядисат, така му ли ще ми говорят за ограда? Хора, които решават кой пол са на дневна база, като се будат сутрин и вдигнат одеялото и решат кой пол са от 40-те, които ги интересуват. Тези хора ще ни говорят за това каква била оградата. Оградата се беше добра, но не се поддържа. Това, което трябва да се случи, е тя да бъде почистена между двата и реда, защото те са два реда. Това е клон построен от два реда. Има пораснали дървета вече. Те трябва да се изчистят, за да има видимост. Трябва да работят камерите, трябва да работят термовизиите, трябва да работят уредите за нощно виждане. Трябва да бъдат изградени отново и възстановени вишките, които позволяват на граничарите, гледайки от високо на височините, където това позволява, например, в района на Голям Дервент, например, в района на село Щит, например, в района на цялото Елховско, цялата Елховски част от регионалния граничен сектор, да могат да виждат дълбочина на 30-40 км. И когато видят през нощта с термовизите, че се предвижда група, свързват се с турците и турската жандармерия ги спира. Това не се прави. А не да убиват граничари. А не да стрелят с условни пушки по граничари, като все едно се води някаква интифада в Афганистан или в Палестина или където и да било. Това просто е пълно безобразие, пълна безотговорност от страна и на нашите. И на нашите администратори, които нямат представа как се управлява. И отговорът, нали го видях този ден, българският граничар е убит при кражба на животни. Това е безобразие от турската страна. Не искам да... Това е обидно, това просто е безобразие. Това е пълно безобразие, но безобразието... Нали знаете, мъдрия български народ е казал, не е луд този, който яде зелника, този, който му го дава. Който му го дава. В случая българската държава се превръща в разграден двор,
заради некадърните управленци и някой се възползва от тези неща. Контрол явно на границата няма, за да гоним бусове с нелегални мигранти. В Ихтиман и в София. Да, и в Драгоман. Последно, да участват между другото, органи на реда в това. При Драгоман. При Годеч. Годеч е на другата ни граница. Пак и граница е на другата граница. А това е въпрос на мотивация. От една страна умират служители, биват убивани от мигранти, от друга страна участват във всичко това служители. Това също говори за... Колкото и да ни е болно да го кажем, това е факт. Говори за морала и за, съжалявам на думата, е точно разложението, което очевидно е в средите на Министерството на вътрешните работи, което е много сериозен и много голям проблем. Така че тук трябва да вземат много, много, много сериозни спешни мерки. Част от тях са предлагани многократно от синдиката на един от синдикатите на министерските на служителите на Министерството на вътрешните работи. И точно тези хора би трябвало да бъдат питани най-много за това какво трябва да се промени в МВР. И да има контрол. Това е основното. Точно когато така няма контрол, ще ги гоним където си искаме. Точно така. А колко не хващаме... Корупцията е безнаказана, нещата ще бъдат така. А колко не хващаме? Това е риторичен въпрос. И финално това ни не струва... Колко не хваща българската гранична полиция, може да видите по улиците на София. Разходете се по Екзарх Йосиф, по Кири Методи, по Мария Луиза в долната и част. Имахме информация за около 1000 на ден, преминаващи нелегално. Повече, вече може би е по-голям. Да, може би са повече. Тази цифра. Уви, може би са повече. И заради това ни отрязаха за Шенген. Не се лъжете. Не. Нищо общо няма с това с Шенген. Шенген, тези лицемери, дволични, тези изключително непощени хора, които управляват Брюксел и Западна Европа, не пускат България в Шенген не заради мигрантите. Нали? Те казаха, елате хиляди. Те ги поканиха. Меченца, цветенца, глупости разни. Те ги поканиха там. Не сме ги поканили ние. Ние не сме имали колония в Либия. Нито в Афганистан. Нито в Сирия. Имали са други държави европейски. Не ни пускат Шенген за пари. Защото българската икономика има голям дял транспортен бизнес, транспортен бранш. И ако този транспортен бранш има лесен достъп до шенгенското пространство, нашите камиони са по-бързи, по-качествени, повече работят, по-евтино возят и ще вземат бранша. Ето, само за това е. И ако ние влезем в Шенген, ние и румънците, няколко пристанища ще станат големи. Констанца румънското, Пирея гръцкото, Солун гръцкото. И тогава ще видите как китайското карго ще стига много по-лесно до Европейския съюз, като разтовари в Констанца, като разтовари в Солун, като разтовари в Пирея и оттам с камиони, без да чака на КПП Кулата, без да чака на КПП Дунав мост, без да чака на КПП Хоргош, ще влиза набързо. В момента един български или румънски камион чака 7, 8, 10, 20 часа и няма конкурентното предимство. Затова не сме Шенген. Защото западните лицемери крадат българския бизнес. А не с това извинение, което чухме. Това е извинението, това са глупости. Помните и тези разследвания журналистически и така нататък. Моля ви се, идете ли сте... Точно преди решението за Шенген. Другото, знаете ли кое е сега най-голямото работещо пристанище? Къде има най-много натоварване и най-много пари? Кажете. Къде? Намира се в Андерпен. Къде е този град, знаете ли? Къде? Коя е държава? В Холандия. Точно така. Точно да си отговорим. Точно така. Като видите къде са им пристанищата и като видите от какво се интересуват, ще разберете защо спират България за Шенген и Румъния съответно. Тогава ние какво трябва да направим? Ето казвате, това е само претекст. Ами трябва да ги спрем за нещо друго. Защото забележете... С две думи, България и първото решение, което го чухме от служебния кабинет, ответни мерки, след това казаха не диалог, ние ще се справим с това. Ето за това ни се подиграват. Защото хората, които управляват България периодично, не винаги, но периодично, нямат гръбнак, имат шарниран болт. Знаете ли какво е шарниран болт? И това вече не знам. Еми, шарнирният болт е ябълковиден болт, който се върви във всички посоки, няма гръбнак. На където го духне вятъра, там се навежда. Угодничи, полезене на началниците си, на чуждите посолства, така да го кажем. И понеже нашите са такива, защото са назначавани от чуждите посолства, предимно от едно. И тогава защо не си направят кабинет, ако се въртят по този начин, като този болт? До сега почти всеки са си правили. И бяха много против и много разсърдени, когато ние бяхме част от управлението. И много така бяха, как да кажа, възбудени за лошо, защото не им се получаваха разните джендър пропаганди, като Истанбулската конвенция. Между другото, сега се навършва годишнина от това, когато ние спряхме този безумен документ. Но не се лъжете, Шенген и това, че има нелегални мигранти в България, няма никаква връзка.
това, че България не е в Шенген, е въпрос. Казвате икономически интереси, в същото време България нищо не прави. Икономически интереси на западните компании, които лобират да взимат български и румънски бизнес. За тях техният бизнес трябва да бъде в центъра, а ние, румънци и всякакви други източноевропейски навлици и досадници, трябва да бъдем периферията, която да дава евтина, но качествена и дисциплинирана работна ръка. Те така гледат на нас. Това не е представата за единство. Добре, какви да бъдат ответните мерки тогава? Част сме от Европейския съвет, част сме от Европейската комисия. Мерки има много, които могат да бъдат взети. Да спрем решения. Те за това сега се борят да премахнат ветото. Това първото нещо, което чухме от служебния кабинет, е това ние ще договорим с ответни мерки. След това няколко крачки назад. Вечното танго на безграничната и наведена българска политическа върхушка. Една напред, две назад. НЕП. Знаете ли какво е НЕП? Нали обещаха на президента Радев следващия октомври, ако не ме лъже паметта, да влезе в Шенген. Е, следващия октомври, демек тази година. Но той всеки октомври е следващ. Това е първо. И второ, до следващия октомври, знаете ли, някъде бяха извадили дори тези най-либералните балалайки на западните посолства, наречени медии, неизвестно защо. Бяха извадили каква е сумата, мисля, че беше 100 милиона евро на година е загуба на българските превозвачи за това, че не сме Шенген. Това са 100 милиона повече приходи за онези там. Значи още 100 милиона за онези за сметка на нашите. 100 милиона обаче от вашия джоб и от моя и на операторите тук покрай, на хората, които ще бъдат след малко гости. От всеки един, те си взимат и казват, ма тя България не е готова, имало корупция. Както казваше начин национален герой Аланколу. Корупция ли има в България? При вас няма. В Европейския парламент няма ли корупция? Това щях да ви дам като пример в Европейския парламент какво тези, се случва. Тези, които са най-гласовитите, най-много грачат, най-много крякат, най-много подскачат. Имало корупция в България и в Румъния. Социалисти, леви, всякакви други. До ушите са тънали в катарски петродолари. И то нали има Катаргейт, нали така? Има Катаргейт. Вадат им от бебешките колички, им вадат сакове с милиони. Ето това е лицемерието и дволичието. Ама ние не можем да защитим интереса си, след като в Европарламента има Катаргейт. Тези, които управляват, не могат да го защитат. Преди началото на тази година. Тези, които управляват, не могат да го защитат. А Европейския парламент също така е едно много лицемерно и дволично място. Между другото, точно тези, които са винени в корупция, бяха едни от най-кресливите. Като оставяме гъркинята, тя после седеше и си мълчеше. Но тези другите, които сега ги разследват, те и по Македония най-много ни обясняваха. Помните ли какво ни говориха за Македония? За Македония ни говориха, вие не може да спирате една държава, да спира другите по пътя към европейското светло бъдеще, този Еверест на просперитета. Е, една държава, Холандия, ни спира нас 11 години. 11 години. Смятайте колко милиони евро. Толкова години ние сме изпълнили критериите. Да. Точно, даже може би повече от 11. Може би повече вече, може би 12 става сега в момента. И всяка една година загубите на българската икономика са толкова стотици милиони евро. В полза обаче на холандската. Полза обаче на австрийската. Ние се връзваме на това. Връзват се тези, които ни управляват. Ние никога не сме се връзвали, затова и ни харесват. Еми хубаво да мъртвето... Само, че ние пък... Не влизате в Народното събрание, господин Джамбовски. Ами да, защото ни харесват посолствата, но това е друга тема. Ами посолствата да пък да си бяха направили кабинет, виждате, че не се случва и вероятно. Явно не могат да се разберат кой точно там от всичките нива на дълбоките им държави иска да бъде в този кабинет. Плюс това, знаете ли кой е най-интересното на тези посолства? Те сякаш правят една отрицателна селекция. Като видите, кои са техните български избранници, хората, които са техните аватари, проксита, куклите на конци в България, които представляват съответните посолства. Ами аз им чувствам, че те са ги правили тези избори като отрицателна селекция. Това са хора обикновено без авторитет в обществото, хора обикновено безработни до момента, в който бъдат посочени за някакви, хора без биографии, хора без някакви успехи, хора, които предизвикат присмех. И хора, които са обречени на провал. Някакси марионетките са, не знам, нарочно ли ги подбират да скива куци коне или толкова си могат, но за това не могат да направят правителство, защото са, не знам как ще ви прозвучи, ама общо взето поведението на така наречените народни представители, те не представляват българския народ по силата на резултатите от изборите, представляват много малка част от него. Извинете, би ги нарекал клоуни и цирк, но това са достойни професии. Не знам как да ги нарека. И това е изкуство. Да, това е изкуство. А това не е изкуство. Това е позорище някакво, както се нарича на времето театър. Добре, ще успеете ли да влезете в следващото народно събрание? Това ще го реши мъдри български народ. Ако иска да гледа все още от тези палячо не толкова, няма професия, не мога да обида никой. Освен тези, които ги наричам така. Ако иска да гледа пак тези несмешни палячовци, да се ги избира. Да гледа цирка, да гледа как
се излага, как всичките казват, много искаме да управляваме, ама не искаме да управляваме. С този и с онзи. С този не мога, с онзи не мога, с другия не мога, ама с този не мога, с онзи не мога. Но то май на никой не му се управлява и ходим от избори на избори. Ами като ни се управлява, защо ходят избори? В същото време проблемите не са един и два. Ама по този начин те унищожават бъдещето ни на всеки един от нас. Ами хората се отвратиха, нали виждате, не излизат и разбира се, какъв нормален човек трябва да си да гласуваш за едни и същи маймуни, които следващия път правят същото нещо. Те ще го направят и следващия, същото, и следващия, и следващия. През някаква коалиция, горът, мислите ли вие от ВМРО, господин Джамбазки? Това предстои да го обсъждаме, не сме го обсъждали в момента. Ами това е отчукат изборите, защото те избори евентуално чукат, ще бъдат крайна дата 2 април. На всеки календарен месец вече, той е по часовник. Не сте ли готови от ВМРО? Готови сме, отиваме на избори. С кого? Въпрос на решение, формата, сами, който ще предстои. Въпрос коалиция. На решение. Имаме още някакво време, което да го решим. И мислим вариант. Тогава ще мислите, когато вече е ясно, че отиваме на избори. Не, мислим го непрекъснато, но това са динамични процеси, водят се разговори в най-различни посоки. Не е важно това. Добре, защото много анализатори тук казват, ами ето Възраждане, взеха гласовете на патриотите. Не, не е и така това. Трябва да приключим. Не, това не е вярно. А кой ви взе гласовете? Те просто не отидаха да гласуват, защото имаха основания да са недоволни от част от нашите действия. Благодаря. Тази голяма част от негласуващите, но към които трябва да се обърнем с извинение, да им кажем, хайде да приключим този вече цирк и България да се управлява от български родолюбци и патриоти, а не от различни слуги на чужди посолства, грантаджи, суросоиди, копейки и прочие негодници. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Ангел Джамбазки пред Дания Тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.